Здравейте, уважаеми зрители! Това е предаваното част по практика, уважаеми зрители! Днес в епизод 7, сезон 1, ще ви покажа един интересен проект, който ще ви върши страхотна работа за вашите нужди, така че нека да се прехвърляме към него. И така, уважаеми зрители, ето би трябвало да го виждате проекта, само и така ще го направя. Даже ще сваля светлината надолу. Ето така. Само да може да го обърна от едната страна. Ето това. А понеже тук, що съм го лепил пак наново тук. Ето това, защото пада. Само да го изместя малко, тъй като така. То понякога не залепва както трябва, уважаеми зрители. И е нужно малко повече да се лепи, нали? Тъй като това е важно за вашия проект, уважаеми зрители. Така би трябвало да го оставя по някакъв начин, обаче то, щом там е калкулатор добре, това и тук, за да също да се залепи добре. Иначе това е, нали, това са дръжките на това, ако не искате, нали, да си слагате дръжки на това, няма нужда да си ги слагате, но това е капак на вашето. То може да се каже и пепелник, може и всичко, обаче той е хартийно, затова е като пепелник, мисля, че няма да може да се използва. Но, уважаеми зрители, мисля, че за такова ще може да го използвате за стотинки, за всякакви такива ключове да си слагате вътре. Така че, уважаеми зрители, един час открих нещо много интересно на дистанционното, понеже аз тук не виждам, че светка, обаче вижте вътре, то би трябвало и във вашия телевизор, да, във вашето дистанционно, така купорото на камерите, да видите дали ще светка така. Но, уважаеми зрители, това е от проект 7, епизод 1. Аз малко ви оставям да го видите, уважаеми зрители. И че, по принцип, вече днес, знаете, уважаеми зрители, че днес е дата 21 ноември. В събота имаме един епизод днес, тъй като няма да имаме втори, защото няма какво да правим в него. Това ни е редовният епизод. Това не е част по практика, епизод 7, сезон 1, уважаеми зрители. Така че, така, сега ще обърнем камерите, уважаеми зрители, и ще ви кажа още някои думи за този проект. И така, уважаеми зрители, както видяхте от проекта току-що, проекта се прави много лесно, може да го направите от 1, 2, 3, 4 картона. Може да използвате по-добре на лукум, нали, от сладки времена, нали, опаковките на лукума, тъй като той издържа повече, ако запълните, много се така напукват от водата. Извинете, уважаеми зрители. Така че, уважаеми зрители, само да ви покажа тук, че вече лампата почти падна, нали, като ток. Ще трябва да купа някакви нови батерии за нея, за прожектора. Това беше епизод 7, уважаеми зрители, сезон 1 на предаването част по практика. Ще започнем съвсем скоро с и другите предавания, част по логика и част по политика, където там ще ви е много по-интересно, ако тук не вие ще си говорим в част по логика за мистерии, за загадки, за закрити обекти и такива неща. Така че, уважаеми зрители, ще може да се насладите от декември месец на тези неща, които ви казах.
Така, уважаеми зрители, това падна му нищо. Аз ви казах, че той без това няма, нали, виждате тук, то се разкачи, но като за пръв път на проекта, вие може да не го слагате, нали? Така, извинете, просто то пада тук. Уважаеми зрители, аз реших по принцип да ги махна, нали, и на тая, и на тоя прожектор скоро ще трябва да му сменим батериите, тъй като те е таковаха. Но ще трябва скоро явно до джамбото да ходя, защото там ги купувам тези прожектори. Много са удобни, то го изключвам, защото вече не ми трябва. Но така, уважаеми зрители, показах ви епизод 7, проект номер 7. Надявам се да ви е харесал. Тези съм ги оставил тук, защото ще си ги прибирам за друг проект. Просто окей, това си е капачето на кутийката, която вече е залепнала добре. Но така, виждате колко добре е свършена работа, уважаеми зрители, сме направили. С чашка може да, ако се съмнявате, да загладите хубаво, за да може да залепне, ако не е. Така. Сега ще минем и отдолу. Така. Ето, виждате, това беше от проект 7, уважаеми зрители. Благодарим ви, че ни избрахте отново в предаването на час по практика. Това беше от нас за тази седмица, от събота на 21.11.2020 година, което се пада в събота. И вие ни гледате на премиера в 19 часа. Днеска в 20 няма да има след това предаване, така че останете с програмата на TV World и заобщо каналите. Благодарим ви, че ни избрахте като, така, уважаеми зрители, като телевизия и като канал, тъй като така, но преди да се разделим, аз и всяка друга, всеки друг проект ще ви казвам, че така, YouTube, понеже аз и, нали, ние правим музика, уважаеми зрители, и YouTube е свалил тази музикална песен. Нали, Малдивите се казва в песента. Аз не виждам нищо какво така, нали, просто не знам какво да, какво толкова сме нарушили в авторските права. Така че, уважаеми зрители, нямам представа, нали, за защо изобщо в държавата, защото пише за България, че е блокирана тази песен. Те е общо с 118 песни, но ако искате, се регистрирате в друг район на света или сменете локацията и така ще може да я слушате тази песен, тъй като не мисля ще да я махам, защото някой си е решил да я свали просто за България и така, уважаеми зрители. Просто това са с авторските права, някак си и тези сега канала са ни го блокирали. Сега на 23-ти в понеделник с новия ни епизод ще тръгне. Значи другата събота ще имаме лайвстрим на предаване, което се пада. Сега ще ви кажа какъв ден, защото 28-ми се пада. Значи на 28-ми може да ни очаквате и с лайвстрим от 20 часа. А иначе другите епизоди са така на премиера, както ни гледате. Са 9 минути 15 секунди вече снимаме предаването. И пак ви казвам, уважаеми зрители, тук не е необходимо на това да си представяте и да си слагате каквото искате, нали, на това. Или да, правете каквото искате с това, уважаеми зрители. Виждате отново добре свършена работа и така да го покажа. Това може и да падне, защото е капаче. Или е така да стане. Така, уважаеми зрители, благодарим ви, че не избрахте в част по практика. Ще се видим отново в понеделник,
23 ноември в 11 сутринта. Така че не забравяйте, уважаеми зрители, че е яко да практикуваш и е яко да створиш. Това ни е нашият нов девиз на предаването. Благодарим ви, че ни избрахте в част по практика. Ще се видим в понеделник, 23 ноември от 11 часа. Така че, уважаеми зрители, това беше всичко от нас за днес. И приятни почивни дни ви пожелаваме от екипа на TV World 1 телевизия Television. Сега останете с програмите на TV World. И за следващия час по практика се надявам да имам заредени лампи, тъй като щото тея са... Аз обаче в свободно време ще ви ги казвам какво съм правил и какво не, но сега няма такова, за да не хъба още от това. Благодарим ви, че ни избрахте в част по практика. Ще се видим отново на 23 ноември, 11 месец, 2020 година, от 11 часа сутринта. С мен Ники. Така че повече за днес предаване няма да има в 20 часа. Така че, уважаеми зрители, благодарим ви, че ни избрахте и до скоро. Това беше предаването в част по практика до 23 ноември в понеделник. От 11. Довиждане, уважаеми зрители, и до скоро.